двор пред къщата на кмета. По широката стряха върлини с черги. Тук там земеделски сичила. Пейка. На пейката поп Стайко с павурче в ръка. От двете му страни кметът и жена му Пена. Хайде, сега да я видим каква е. Каквото каже поп Стайко, да знаеш, това е. Той разбира от тия работи. Хубаво е. Хайде, на здраве. На здраве. Добре, че Господ даде сливи тая година, а то лани... Господ даде и сливи, грозде, и жипце. Сполай му, пак не ни забрави. И никога не ни забравя, кмете, ами ние го забравяме, ние. Хайде, ти нищо. Ти си праведен човек, кмет. Ама като се е навъдил един свят, Бога хули, закон не гледа, старо не почита. Един лъжлив свят. В очите те гледайте, лъже. Съд лъжлива клетва дава. Един граблив свят. Каквото му попадне на око, гледа да го открадне. Ама твое било, чуждо било, хич не му мига окото. Всякой гледа да използва, да измами та докоба. Няма срам дори от Господ, камоли от дяда попа. Чуеш ли, че някой в мъки търси пътя към небето? Знай, че иска да отмъкне кръста златен от кубето. Свят лъжовен, свят греховен, същи Содом и Гомора. Буреня са прах черковен, само баби пеята в хора. Няма радост за окото, ни отека за душата, ах, погубиха доброто козлите на сатаната. А не знае поп Стайко, че сатаната вече е хвърлил око и на него. От съседния двор през комшулука влиза вражалецът. Дрипав циганин с нахлупен каскет с черни очи. Косъм кости хурка, хей! Орлов нокет, костенурка, мечи, косъм кости хурка, хей! Шами, шами, абракадабра, шапка със едно перце! Шами, шами, абракадабра, шапка със едно перце! Броеница, килимявка, катраница, кукумявка, хей! Броеница, килимявка, катраница, кукумявка, хей! Шами, шами, абракадабра, шапка със едно перце! Шами, шами, абракадабра, шапка със едно перце! Хай да видим какво знаеш. Зврачвада. А виж, кога сега нищо не знам. Какво покаже ръката? Шу-шу. Мушу. Шу-шу, мушу, мушкато. Чик-чирика, фъркато. Цъфнал, цъфнал с першен клон. Кантар. Кантар, кантарион, цъфнал, цъфнал с кършен клон. Кантар, кантар, кантарион, шу-шу, муш.
бяла спрача опашка, любеница орташка, скача зайче по наклон. Кантар, кантар, кантарион, скача зайче по наклон. Кантар, кантар, кантарион. Кво? Кво? Господин кмете, цялата ти ръка е у злато. Едо, папа, не се смей, шубе. Магията не настане. Не се смей, прав е човек. Цялата ти ръка у злато, покриена е цялото у злато на... И какво показва това? И какво му показва златото, господин кмете? Богатство. Богатство. Примката е хвърлена. Злато ще протече в тая къща, защото тук живее фотографчията Манчо, в чиято стаечка попът и кметът намират калъпа, от който се вадят фалшиви каймета. Стаечката на Манчо. Фотографчийски апарат, триножник, черен ръкав. До апарата Манчо, облечен в костюм голф, с широк каскет на главата. С артистичност в занаята, радост всеки му създай. Артистично и лъжата, измисли и изиграй. С малко ловкост на ръцете, с малко ловкост на ума, в своя полза завъртете тая глупава земя. Може всичко да измъкнеш, само че е важно как. Гледайте тука, моля, едно пиленце ще хръкне. Фокус, фокус, штрак. Но без грубост, без насилие, само с талант и чар. Глупостта е в изобилие, глупостта е Божи дар. А пред стайчката на Манчо дебнат поп Стайко и кметът. Търпение нямат да пипнат фотографчията, да се сбъдне врачбата, да протече златото. Бройница, калимявка, катраница, кукумявка. Ще познаем, манго майче, де ще бягаш, мило зайче. Скача зайче по наклон, милион, милион. Скача зайче по наклон, милион, милион. Калъпът е ключът на цялата афера. С този калъп аз го държа в ръцете си. Аз си играя с него като с зайче. Дадах му мигдан малко да размисли, па сега като ще го сграбче. Признавам се, виновен съм. Свърши, о мой кошмарен сън. Подхлъзнах се и как можах такава честност пропилях. Неопитен и толкова млад, аз кривнах своя апарат. И вместо да съм позитив, фиксирах се в негатив.
Poti obrkan moj fiksaž, sejka sam vaš sluga. И работата потръгва. От Манчо Майсторлъка, от попа, кмета и компания парите, с които ще бъде закупена от Цюрих специална хартия за фалшивите каймета. За левче 10 лева, за 10 лева 100, за 100 хиляди 1 милиард. И всеки се натиска да даде повече, та да спечели повече. Щерю и продан. Това ли ви е хуманизма? Човещината, алтруизма, да си пробутате родините, а подло нас да ни подвинете. Вземете ни паричките, вземете ни паричките, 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 всичките. Стоим сега с ръце протегнати, нима ще бъдем пренебрегнати. Ниде то на света цени име, едното само честно име. Вземете ни паричките, вземете ни паричките, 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 всичките. Че иначе за правдата, че иначе за правдата, готови сме, готови сме да хванем правдата. Дядо Ноко. Засрамете се, момчета, засрамете се, деца. Боже, нямат попа кмета, человечески сърца. От развала към провала, дай върви сега светът. Главо, главо, главо бяла, майте никъде не щът. Главо, главо, главо бяла, майте никъде не щът. Кокъл, кокъл, малък, кокъл, малък, малък. Макяр не го изпуска дядо ти, ако, ако да е стар. Не го изпуска дядо ти, ако, ако да е стар. Най-после всичко е готово. Манчо е сгоден за дъщерята на кмета Босилка, парите за хартията 750 000 лева са в чантата му. Цюрих го очаква. Изпраща го цялото акционерно дружество. Всички махат с кърпички. Манчо прав в открития автомобил, стиснал чантата, утрупан с подаръци за сватята, трие с ръка предателската влага, избликнала от очите му. На добър път, на добър път, на добър час, на добър час. И по света, и по света, и нашата,
няколко месеца. И какво казала тази Марийка? Че Манчо нямало да се върне. Че тя откъде знае? Тъй си мислила. До сега, като не се е върнал, вика, хич няма и да си доде. И никаква сватба няма да има. Знай аз. И други ми завиждат, че ще отида в София и само шушукат. Гледат те много кахърна. Аз кахърна? Да им кажеш, хич не съм кахърна. Мамина градинка долетя калинка повъртя се повъртя след свят и аромат. Тъжна е градинката, няма я калинката. Отлетя по чужди свят, с чужди цвят и изчезнал Манчо и ни вест, ни кост. И се разпаднала фотографчийската кооперация. И всеки си искал парите от кмета и попа. И дядо Ноко ги издал на пристава. Аз съм пристав, аз съм пристав, околиски не подкупен, и не мога с 200-300 грошчета да бъда купен. Бардя правдата едничка, с интелект и с юмруци, и крещи в мене всичко не против конституции. Само някой да посме, но закона да посегне, срещата фатална с мене, няма начин да избегне. Само някой да посме, но закона да посегне, срещата фатална с мене, няма начин да избегне. Към порока безсърдечен и за правдата закрила, аз съм огненния меч на Архангел Михаила. Аз съм огненния меч на Архангел Михаила. Арестувал ги приставът, завел ги в стаечката на Манчо и намерили там само фотографчийския апарат, съндъчето с една фотография на 10-левова банкнота и одеянията на Вражалеца. Защото, както вече всички добри деца са се досетили, Вражалецът не бил никакъв Вражалец, а преоблеченият Манчо. И тогава попът, кметът и приставът си казали няколко тихи думички и после излезли пред чакащите ги акционери. Господа, вие сте измамени. Измамени сте, господа, но не от тези двама честни ратника за вашето добро. Вие сте измамени от един субект, връхлетял вашето честно село,
като една си градушка. Но питам аз, за какво сме ние? Поп, кмет. Кмет и пристав. Айде. Ако не ви помогнем в тази ви беда, господа, ако се наложи, ние можем да отидем и при господин министъра. Но това ви нещастие ще го минем като природно бедствие. Браво. Да измолим една помощ да си покриете поне разноските. Браво! Вредно ли е той да вземе половината, а ние с кооперацията да делим другата половина, бе? Вредно е. Що сме му в ръцете? Дуй по пред къщата на кмета. По широката стряха върлини с черги. Тук там земеделски сечива. Пейка. На пейката поп Стайко с павурче в ръка. От двете му страни кметът